Първият ни лектор е Атанас Чобанов от Биво. Сайтът много от вас го знаят. Предполагам, че няма хора, които не го познават, но за всеки случай ще го представя, който е фокусиран върху корупцията и злоупотребите с власт и връзките на властта с организираната престъпност. Сайтът е партньор на Wikileaks за публикации, свързани с България, и е част от мрежата за разследване за организирана престъпност, но Наско ще ме поправи, ако нещо съм объркала. Здравейте, да. Част от OCCRP, в чието изпълнителен директор говори тази сутрин, Пол Радо. Също така, до някъде съм тук и в качеството си на говорител на Balkan Leaks, която е една мрежа от журналистическа за анонимно получаване на документи, която използва платформа подобно на Wikileaks. Нямаме, за съжаление, време, един час е само отделеното време, за да направим някои практически упражнения, но всичко, което казвам с тази презентация, с линковете най-вече към тези инструменти, които ще представя, можете да го вземете след това от сайта. Предполагам, че някъде ще бъде сложена за даунлоуд. Ако имате въпроси, може да се обърнете директно към мен, аз ще ви изпратя нужната информация. За съжаление, презентацията ми е на английски, но мисля, че няма проблем да следвате, нали, аз ще превеждам на български във ход. Бих искал да започна, нали, тъй като ще говоря основно за криптиране, с един цитат от Джулиан Асанж, който преди да стане Wikileaker беше и още е, предполагам, много добър криптографър, че Вселената вярва така в криптирането, защото това е такова свойство на физическата, на физиката, че лесно се криптира информацията и много трудно се разкриптира, декриптира. Тоест, това е един процес, който е еднопосочен. При добро правилно използване и наистина може да създаде достатъчно добра защита за данните и за комуникацията, въпреки митовете, че всичко е възможно за службите. Това не е съвсем вярно. В презентацията ще говоря за три неща основно. За рисковете и опасностите от това да бъде прихваната журналистическата дейност, данните, с които разполагаме, и да разкрием по този начин, да се разкрият по този начин източници, да се провали разследване на дадена тема. След това ще говоря за сигурност на данните и след това за сигурността на комуникацията и анонимността в световната мрежа. Сега, няма да се задържам дълго върху разкритията на Едуард Сноуден, които дадоха информация на широката публика за огромните възможности на Американската агенция за национална сигурност, както и други агенции. Британската, например, канадската, но със сигурност всички велики сили, включително Китай, разполагат с огромен ресурс за стратегическо прихващане на данни. Тоест, всичко, което тече в социалните мрежи, в чатовете, в мейл, нали, провайдерите, е обект на интерес, обект на прихващане и на разкодиране и най-вече складиране за неограничено време. Защото дори е дадена комуникация да е криптирана, тя
примерно след няколко години може да стане достъпна за поредния суперкомпютър, ако алгоритъмът не е достатъчно силен или е бил отслабен под влиянието на службите. Това е така наричат го стратегическо прихващане, защото това са едни хора, които седят в бюра, зад компютри, някъде има супер мощни сървъри, които вършат цялата работа и това се програмира с месеци и години напред. Тази дейност не е така изключително държавна собственост и съществуват много фирми, които предлагат софтуер и различни видове хардуер, чрез който да се осъществява това проследяване. Сред тях, например, са фирми, които оперират и в България. По-специално Tropicor, DreamLab, Gamma са продавали и вероятно ще продават и за бъдеще екипировка на българските служби. И въпросът е дали само на тях. Сега една система като тази на Tropicor, тук се вижда какво може да прави, IP мониторинг, пасивно наблюдение на телефони, да се свързва с националните бази данни, с ГРАО, с КАД, с базите данни, които, нали, с които разполага властта и да прави пълен мониторинг на дадена персона, само като и се напише егенето. Знаем, че има такива договори, защото изтекоха документи от DreamLab, в които България е спомената заедно с Унгария, Чили и Швейцария като ексклузивна търговска зона, така да се каже, на производителя на вируса FinFisher. Тоест някой го е продал тук. Това е много коварно оръжие. Това си е вече престъпна дейност, осъществявана от службите, да проникват, не само да ви наблюдават пасивно, нали, какво правите, ами проникват във вашия компютър и крадат оттам данни и ви нагледат през уеб камерата и ви слушат. Явно България е закупила такова оборудване и само от службите зависи дали то се използва единствено по предназначение, за да се прави мониторинг на оперативно интересни лица или се използва също за политически поръчки. За такива неща сме информирани, че в миналото се случвали. За зла участ тези на производителите, те бяха разкрити, а пък държавата ни дори се отличи в това, че забравила софтуера на сървър, който е регистриран директно на Министерството на държавната администрация. Това е уникален случай, защото другите се крият в някакви телеком компании, дори в Пакистан, нали, сървър е на DreamLab, регистриран на местната телеком компания, в Румъния също, а пък в България си е директно на държавна, на Министерството на държавната администрация и дълго време стоя така. Нали, даже след разкритията на Citizen Lab от април 2013 година, един много интересен доклад, който ви препоръчвам да си изтеглите. Ние засякохме още няколко такива IP адреса, свързани с тази система, която инжектира вируси в компютъра и след това следи какво правите. Така че имаме основания да се притесняваме и да се пазим. Ще кажа и две думи за тактическото проследяване, което е свързано с излизане на терен. Това са така наречените IMSI кетчери, които следят комуникацията, като се маскират като клетка на оператор, нали, за мобилна телефония. И могат да засичат, примерно, кои телефони едновременно се намират в даден район. По-съвършените системи могат дори да записват и да декодират в реално време разговори.
Тези специално, които дигнаха, заради които се вдигна големия шум в България, MC Catcher-и, са продадени от Cobham, английска фирма, купени с европейски пари по програмата за усилване на шенгенската ни граница. Но те имали проблем с... смисъл, нещо сделката не е наред, не разбрахме точно какво, въпреки опитите ни да добием тази информация, но са дошли без документация. И дълго време разследването се бавеше, защото се искаше от Cobham да даде документацията, не я даваха и не знам дали са я дали. Става въпрос за известния случай с Радко отверката, който унищожил диска с отверка и да, нали, след това нещо потъна това дело. Не знам докъде е стигнал, дали изобщо ще влезе в съда. Но притеснителното е, че такива тактически устройства, които могат да закачат телефони, се продават и не са ексклузивно запазени за държавните и правоохранителни структури. Ами, примерно, може да си купите руски MC Catcher, който едновременно 50 канала, 50 телефона да засича и който се носи в един куфър. И големи престъпни групировки, които оперират България, напълно има по джоба и по силите да се здобият с такова нещо. И да го съответно да разгърнат хора на терен, които да го използват. В някои случаи това са, за съжаление, и хора, които са обучени от службите да работят с такава техника. Така че светът е опасно място за нашите данни и комуникации и е добре да придобием навици да си пазим данните на сигурно място и да си защитаваме комуникацията. Като това е особено нали, така забавно към сегашния момент да се подчертая, че дори хора, които това им е отговорност на най-високо равнище, не го правят. Примерно последните трима френски президенти заради сложната употреба на криптиран телефон си ползвали обикновените телефони и американците ги подслушвали. Тоест навиците и отговорността са най-силния фактор за как да кажа, което може да ви предпази автоматично, ами вие самите, ако сте достатъчно съвестни и използвате правилно. Така, първото нещо, за което трябва да се настоява, е хората да си криптират хард диска. Има инструменти в всяка операционна система да се криптира целият хард диск и ако доскоро, до преди няколко години това забавяше работата на компютъра до някъде, сега нещата са горе-долу прозрачни, т.е. не чувствате забавянето, защото се ускориха много процесорите. И това поне може да ви предпази, ако ви откраднат случайно лаптопа, както се случило на мен и на други колеги, някой попадне вътре на информация, която може да е чувствителна и да тръгне да я продава или да ви шантажира с нея. Или да шантажира някой друг. Нали? Ако дискът е криптиран, вече трябва да се прибегне към някаква тежка артилерия. Нали? Да се иска от производителя Microsoft или Apple ключ за разкриптиране, а и не винаги това е възможно. Също така се криптирайте телефона. В Android има такава функция. В iPhone-ите мисля, че вече при последната версия си той е криптиран по условие, но в Android потърсете в настройките, в менюта, къде е настройката за криптиране на паметта на телефона и на картата с памет, която имате към него също.
Това са стандартни вече функции, не, може би не най-сигурните от гледна точка на най-големия възможен, най-силния възможен враг, така да го наречем, на криптирането, но помага срещу такива неприятни случайности в живота. И естествено, ако имате наистина чувствителни данни, ако в ръцете са ви попаднали пълната разработка Лиани или всички договори за Южен поток, сложете си ги на криптирана флашка и я носете на врата. И ходете с охрана. Инструментите, за които се използват, са достъпни безплатно в интернет. Програмата TrueCrypt, която беше прекратена от разработчика и кой беше обявен от самия него за вече несигурна, в по-старите си версии до сега не е била разбивана. Тоест, ако използвате това, което се намира в интернет, а не последните и някакви с съмнителен происход версии, тази, която е на сайт, например, е окей. Това е една програма, която създава виртуален диск, който виртуален диск вие тъпчете с криптирани данни, след това, като извадите флашката, данните остават в един файл. Файла може да го наречете както си искате, примерно снимки от ваканцията, или ако е доста голям, да сложите някаква екстензия като на филм, нали, краден от Замунда, което няма да предизвика особен интерес у никого да тръгне да го отваря. Ако го отвори, ще кажете ми счупене филма и това е. А пък вие, като с паролата на TrueCrypt, ще можете да отворите този файл и да си прочетете данните. Ами 7.2, мисля, че тази, която може да се изтегли от сайта, е окей, 7. Да, да, надежда, но понеже може да се появат и най-вероятно вече циркулират по-нови версии, именно с идеята да привлекат хора, които не са много наясно, не трябва да се използва нищо по-ново. Има един много такъв лесен за ползване инструмент, който се разпространява от LACI, производител на флашки и на дискове, и се казва Private Public. Това е един улекотена версия на TrueCrypt, която работи, можете да създадете само един обем, нали, криптиран, но пък нямате сложнотията да с 10 копчета, нали, разнообразието от функции, които предлага TrueCrypt, което понякога е твърде така деконцентриращо. Измислено е да кликнете, да си въведете паролата. Това създава един обем, нали, скрит на диска, и когато кликнете следващия път на програмата, тя ви пита за паролата и го монтира като диск. Препоръчвам ви го, защото е по-лесно да използваме. Има същия стандарт на сигурност с криптиране AES-256, което е в момента, може да се каже, военният стандарт за защита на данни. Имате и други програми, но за тези, нали, поне кодът, който е в TrueCrypt, е доказано сигурен, в смисъл без вируси, труден е за разбиване, много труден е даже, да не кажа невъзможно, и това си го признават самата Агенция за национална сигурност, както стана ясно от разкритията на Snowden. Проблемът на тези инструменти е, че трудно се търси информация в тях. Тоест, ако криптирате нещо, след това не може да, трябва да си сещате, нали, по имената на файловете, какво има в тях, и не е добре да имате да използвате търсачката на компютъра, която да индексира тези файлове, защото това остава следа в незащитената памет и някой може да разбере върху какво работите само по имената на файловете и по съдържанието, което е индексирано.
Сега малко ще направя реклама на един инструмент, върху който работим от години с колега програмист. Казва се CryptTurcy и търси в криптирани данни. Идеята е, че искаме да си направим инструмент, с който хем да криптираме данните, хем да можем да търсим информацията, която е в тях, в текстов вид, за да, особено ако имаме голям обем от информация. Такъв беше случая, когато работихме с американските грами, изтекли от Wikileaks, които те ни предоставиха 5000 страници текст, нали, с над 1000 документа. Това нещо е много трудно да се изследва, ако нямаш такъв някаква търсачка, нали, която предполага да напишеш съответната база данни, и всичко това трябва да бъде по изискванията на Wikileaks защитено, т.е. на компютър, който дори не е свързан в мрежата, най-добре да няма и мрежова карта, да не говорим за Wi-Fi, така наречения air-gapped компютър, който да е предназначен единствено за тази цел, за да се работи върху тези данни. И за да си улесним работата, написахме този софтуер, който презентирахме дори на Асанж, и той каза, че може да се използва, така че мисля, че сме на прав път. Основните достоинства на това нещо е, че се ползва браузъра. Идеята е да се ползва самия браузър. Всеки си има браузър. Няма нужда да товариш допълнителен софтуер. Firefox или Chrome или някакъв производен. И едновременно се използват данните, които се складират в браузъра, и има версии като примерно Tor браузъра, който може да се запише на флашка и да се даде на някой. Т.е. вие правите един файл, нали, който е като търсач, с възможности на търсачка, и може да го споделите с някой друг. И другото, което може да прави това нещо, е да генерира обикновени текстови файлове, които да качите на някой веб сървър, и те са криптирани и достъпни само с парола, но пък позволяват да се браузват данните. И вкарахме поддръжка за текст, естествено PDF, картинки, аудио, но и текстът се индексира, и картинките и аудиото не можем да ги обработваме автоматично за сега, но ако имате текстово описание, по ключови думи може да го извадите на екран. Ето не, как си представяме, и това всичко криптирането в браузъра е на етап прототип, нали, в момента работи като влезете в терминал, нали, там малко сложна е процедурата за криптирането. Искаме да го направим така лесно, че да въведете потребител, парола, да си дадете име за данните и с мишката да хвърлите всичко, което имате да криптирате и индексирате в браузъра, и той да свърши цялата работа, да го доведе до продукт годен за незабавно ползване. Това нещо може да се използва за лични цели, нали, за персонални данни, които имате, или да споделяте копия, нали, когато работите колаборативно с други журналисти, или да разгърнете, да го инсталирате в интернет и да работите с хора от други държави. Нали. Много често се налага да правим трансгранични такива разследвания, които стават и по другия начин, т.е. да си разменяме криптирани имейли, но там вече трябва феноменална памет, за да помниш, нали, кой имейл да отвориш, нали, с личния си ключ, за да намериш това, което ти трябва. Ще направя малка, съвсем кратка демонстрация как работи това нещо. Вие може да го видите също на CryptTurcy.com.
Значи ако заредите страницата, ви иска парола задължително. Тук съм в един браузър, който е, за който ще стане дума малко по-късно, който е защитен от проследяване на комуникацията, но пък и по-бавен. Така че данните идват по-бавно, нали, отколкото в обикновен Firefox. Ето, влизам в тестовия формат и тук имам, това ми е текста, тук имам прикачените файлове, които се отварят като картинки или като PDF. Може да аудио също да се използва или PDF файлове, като можете да закачите колкото искате файлове към даден документ. Сега този PDF тук се декриптира в паметта на браузера. Той идва под формата криптиран, нали? И единствено може да го консултирате в самия браузър, като всичко това е написано на езика JavaScript, може би не най-сигурния в света от гледна точка на сигурността на прикриптиране, но пък ако някой има достъп до вашия компютър, всичко друго се обезмисля. Тоест, опасността е някой наистина да чрез вирус или по друг начин да е влязъл в компютъра и да ви чете паметта на компютъра, което вече прави безмислени всички усилия, нали, да се запази парола, информация и така нататък. Не дай си Боже да се случи такова нещо. Но това може да се ползва и на такъв изолиран от интернет компютър също. Може и на флашка, да, на портабъл с Tor. Tor е портабъл, в смисъл има версии за Linux, за Mac, за PC, за Windows и е базиран на Firefox. И търсенето, тук примерно по референция мога да извадя всичко, което съм сложил като тест. Малко по-бавничко става, но ето 8 документа, които се товарят един след друг. Пробвали сме с различни азбуки, хинди, кирилица, за да видим дали търсенето работи. Арабица работи. И можете да търсите с редове от думи, плюс-минус еди коя си дума, както е стандартното търсене в някаква търсачка, но всичко това се върти вътре в браузера и от интернет или от паметта, където са складирани данните, идват само криптирани текстови файлове. Тоест това става относително бързо, защото нямате база данни отзад, която да се затормозява от многото запитвания. И за удобство може да стагвате, примерно си създадете темите, по които работите. Малко, екранът е малък, иначе тук отстрани трябва да ми е това нещо. И примерно да включите определен набор от документи в някаква тема, след което да изпратите на колегата само това, който, ако работите с някой, който ползва същата база данни, му пращате само номерата на документите, които му казвате, виж това и никой няма да разбере върху какво работите. Фактически. 6, 7, 8. И по този начин успяхме да обработим, да публикуваме доста неща, нали, като работихме в екип, нали, а не само един да се занимава с този компютър, който не е свързан към интернет, както работеха повечето редакции. И мисля, че до края на лятото ще можем да предложим вече напълно функционална версия, която извършва и криптирането, нали, по бърз и удобен начин. А който се интересува в момента да я ползва, мога да му дам, то всъщност е публично в GitHub, мога да му дам последната версия на първо написана, която върши същото. Ето го как изглежда. Момент, само че тук екрана е. Оп.
пита за логин, парола. Директорията, в която съм се сложил данните и къде ще отидат. И това всичкото, нали, което тук с PDF-ите, аудиото, нали, текста на някой език, виждате, че за секунди се индексира и се криптира и става годно за ползване. Нали, при големи обеми данни, с каквито работи в момента разследващата журналистика от типа на терабайти, не знаем как ще се държи, но предполагам, че ако се напише грамотно с инкрементално индексиране, също ще работи. Но не сме пробвали с повече от 3 гига, колко бяха? 18 гигабайта текст беше най-голямата база данни, която индексирахме. Което е доста, нали, като информация. Така, да се върнем на комуникацията. Имаме още половин час. Стигнахме. Така, за комуникацията в интернет има няколко инструмента, които всеки, според мен, журналист трябва да си ги носи в джоба. Първо, това е Tor браузъра, за да не оставяте следи в интернет. Тази система беше популяризирана от WikiLeaks, които получиха чрез нея голяма част от течовете на Брадли Манинг, Челси Манинг сега, той смени си джендера. Принципът на работа е, че тук съм го описал като whistleblower, но може да е обикновен потребител. Той се свързва с не директно с адреса, на който иска да отида, ми се свързва с друг компютър от мрежата Tor. И връзката между него и този компютър е криптирана, след което има още една връзка, нали, през още един компютър, тази връзка също е криптирана. И докато се стигне до крайния адрес, който може да е скрит сървър или открит сървър от интернет. Ако е открит, тогава последният компютър се нарича изходящ exit node, изходящ възел от мрежата. Но проследяването обратно на IP адреса на първичния компютър е много трудно, защото трябва да се разкриптират последователно няколко слоя криптиране и затова символът на Tor е луковица. Тоест, като все едно белите луки плачете, нали? Защото е трудно. За сега това е, има и други варианти, нали, други мрежи, които не добиха толкова. Ами това са хората, които са си го качили на компютъра и го ползват. Тоест, колкото повече хора го ползват, толкова по-бърза и сигурна е мрежата. Всеки, който използва Tor, може да го нагласи така, че да бъде и релейка, и прокси. Така че колкото повече хора са проксита, толкова по-добре, защото има избор и е много трудно, ако инжектираш примерно голям брой фалшиви проксита, някоя служба иска да завладее Tor, нали, така наречената Sibyl атака, нали, правят, примерно, наемат 200 компютъра и ги включват на различни места в мрежата и тогава има по-голяма вероятност да корелират данните, които текат и да разберат, ако има някаква чувствителна информация, откъде отива. Но ако потребителите са 100 пъти повече, ако имаме 20 000 потребители на Tor спрямо 200 компютъра, които могат да мобилизират службите, работата става доста по-трудна и затова
колкото повече ги използват мрежата, толкова по-добре. Разпределя се на случайен принцип. Разпределя се на пакети на случайен принцип. Китайците пак са му намерили някаква пробойна напоследък, разбрах, но там знаете, че това е държавна политика, инвестират в големия фаервол, на великата китайска информационна стена. Там може би за потребителите вътре от Китай е по-трудно, защото те трябва да разчитат на хора, които си отварят за трафик като мост, своята конфигурация на Тора. Това не е автоматично и изисква малко по-високо ниво на потребител, настрой. А и не всеки иска през компютъра му да минава чужди данни и да му забавя трафик. Има го и този момент, не е егоистичен, за съжаление. Но ако не искате да оставяте следи, да отидете на някакъв сайт, който да посетите анонимно, това е най-доброто решение. Тор съществува като казах, в три версии за Linux, на Linux се разработва, за Mac и за PC. И на него е базирана и нашата платформа, която използваме в Balkan Leaks, е базирана на Secure Drop. Просто там няма изход към отворения интернет, а всичко свършва в един скрит сервер, който има един страен адрес .onion. И след това се задейства, като се получи някаква информация, мониторинг сервера изпраща мейл, криптира се, мести се. Доста сложно е като процес, защото трябва да се подсигури изваждането на това, което е получено, и разглеждането му на друг компютър, който не е свързан с интернет, по причините, които описах, че може да се, компютъра да е инфектиран с вируси, особено ако сте мишена. Но анонимността на източника се гарантира от факта, че дори вие, които получавате като журналист този файл, не знаете къде е дошъл, освен ако той самия не е пожелал да се разкрие. А има система за обратна връзка, която с един код, който се генерира в момента на изпращането на данните, позволява да зададете допълнителни въпроси, без да се разкрива източника, пак през този интерфейс. След малко мога да ви го покажа. Да запазим криптираната комуникация, трябва да следваме едно просто правило. Да се избягват всички системи, които не са скриптирани от край до край. Какво значи това? Значи много хора си рекламират продуктите като сигурни, надежни, WhatsApp, не знам какво си там, има сумати приложения, Viber. И какво му е надежното, като ключа за криптираната комуникация между вас и трето лице се пази от производителя, от издателя на тази програма. Значи той може да бъде принуден да го даде във всеки един момент. Когато се създава канал, криптиран за комуникация от до крайните потребители, тогава е много по-трудно да се прихване и да се разбие този ключ, който се генерира еднократно за един процес на комуникация. Така наречения off the record протокола OTR, който може да се инсталира като плагин за различни чат програми, Pigeon, Adium, има го като вариант за Android, също чат Secure. И може би най-лесният за използване е CryptoCat. CryptoCat, който директно в браузъра работи. Ето сега ще ви покажа как.
пишете и работи като екстензия, само че тук не знам дали съм го инсталирал на този. Инсталира се една екстензия за Chrome или за... или за Firefox. Пише се име на канал, име на потребител и влизате вътре. Приложението си генерира ключовете, докато мисли, и ето ни в един разговор, в който могат да участват няколко души. Има публичен чат, където всеки чете всичко. И може да, ако влезе някой, нали, с който сте се разбрали да си кажете някакво думи, да си напишете нещо, влиза тук, кликате на неговото име и пишете. Също така може да изпратите криптиран файл, което е много ценно, вместо да прехвърляте мейли с криптирани файлове, правите един zip с всичко, което искате да пратите и го изпращате през браузъра. Така че, когато имате източници, нали, с които искате да запазите тяхната анонимност, нали, да ви прехвърлят някакви данни, това е може би най-бързия и най-добър баланс между сигурност и ползваемост. Да се използва CryptoCat. Ако се комбинира CryptoCat с Tor, той може да се инсталира като приложение на Tor, тогава имате и анонимността откъде идват данните, и това също е важно, защото пак казвам, чрез корелиране на различни потоци от информация може да се добие и IP адреса на този, който си комуникира с вас. Tor все пак затруднява доста нещата, защото минава освен това и през различни държави с различно законодателство, и нали, ако тръгнат по официален път да го търсят, опират до обикновено юридически препятствия. За наистина така, хората, които много сериозно се отнасят към тези проблеми на сигурността, има специална операционна система Teos OS, която се бутва от флашка, на съжаление не на Mac, а само на PC и и на Linux, да. Тоест PC-то като хардвер имам предвид, нещо, което е производно, не е произведено от Apple. Моля? Да, в такъв смисъл. И предимството на Teos е, че поне докато сте сигурни, че никой не е манипулирал флашката, вие разполагате с една защитена система. Тя няма краден вирус, никой не е прониквал, никой не ви е подменил, не ви е сложил rootkit, както се казва, системата съдържа, готова е за работа с Tor, с защитен чат, поддържа криптиране, документи може да се разглеждат, нали, пълен Linux фактически, с цялата всички възможности, нали, които има една нормална операционна система, само че на една флашка е доста компактна като размер. А ако сте застрашен, вадите флашката и тя автоматично засича системата, че има проблем, и изтрива и паметта. А това също е важно, защото има начин, ако някой нахълта у вас и ви отнеме компютъра, в следващите няколко минути може да прочете какво има в паметта, дори да сте го изгасили. Защото паметта пази, има някаква остатъчна дейност електрическа, нали, в кондензаторите, и има инструменти, с които може да се извлече информацията, на която е застинал компютъра, когато сте го изгасили. А когато се запишат нули върху паметта, ще прочитате ни нули. Нали, има и такива, и до там се стига, нали, в параноята да
Но това не е параноя. Не знам дали знаете, но Брадли Манин, който изтече много документи към Wikileaks, е хванат, защото т.е. обвиниха го и го осъдиха, защото процесът на нулиране на паметта на неговата машина не е бил завършен, когато са го хванали. Т.е. той го е пуснал, но са му взели компютъра преди да приключи и са успели да докажат, че на този компютър е имало такива документи, които не би трябвало да са там. Иначе нямаше да има доказателство и може би нямаше да бъде осъден. Най-костеливият торех е криптирания мейл. Не знам защо хората не обичат да го ползват. А сега имат много лесни инструменти, които се интегрират в браузъра, като MailVelop. Има приставки за Chrome и за Firefox. Наистина добре написан ергономичен софтуер, който ви позволява да си генерирате частен ключ и публичен ключ, да изправите публичен ключ, го публикувате и импортирате частните, публичните ключове на хората, с които ще комуникирате с PGP. Не знам дали знаете за този анекдот, човекът, който го измислил, Зимерман, мисля, че беше, е бил преследван като опасен за националната сигурност, тъй като по американския закон не е имал право да се, не може да се публикуват изходни source, нали, изходен код на такива приложения, които за криптиране, които могат да послужат като, считали са ги за оръжие, зна дума. Когато той написва PGP, за да публикува, не за да се спаси от наказателно преследване, отпечатва изходния код като книга. Вътре само код. Нали? И тази книга изпраща в Германия на свой кореспондент, или в Европа, в Англия бай беше, на свой кореспондент, като на митницата и удрят печат, че е окей за експорт. Нали? Той с тая книга отива в съда после и казва ми, ето, нали, каква е разликата между програмата и това, което съм отпечатал, като, нали, става въпрос за едно и също. Нали? Последната скоба. Нали? Това също е код и онова е код, но вие ми забранявате да изпратя или да обнародвам, да публикувам компютърния код, а пък книгата, ето, разрешиха ми официално да я пратя. Нали? И това го спасява, това създава прецедент в законодателството нали, спасява го от затвор. Така, за интересната част, разговорите, защото все пак е много по-лесно да стигнеш телефона на някой, може да използвате RedPhone, който също използва end-to-end криптиране, нали, и е с отворен код, т.е. може да се провери дали няма някакъв бък, нали, който да, или задна вратичка, т.е. да работи по-скоро срещу вашата сигурност, тази програма. Различни модели на криптофон, които струват много скъпо, но предлагат максимално ниво на сигурност, включително и защита при някои модели от тактическо прехващане, т.е. телефонът ще, ако някой IMSI catcher мине и ви закачи, телефонът ще съобщи, че има фалшива базова станция или подозрителна базова станция и дори ще изгасне, за да не, нали, да се откачи от нея. Ще изгаси радиото за няколко секунди, за да я затрудни. Колкото до традиционните ни и обичани от всички Skype и Viber и WhatsApp и Line и така нататък, ами ползвайте ги според нивото на, нали, на опасността, която очаквате. Сега за оперативните възможности на кой, нали, не са чак такива, че да разбие тези приложения, но ако има приятели в ДАНС, където за малко ще стане шеф, те могат примерно да му извършат някоя услуга и Viber не е сигурен.
Нали, има други приложения. Скайп, дори бих казал по-сигурен, защото там трябва да се иска разрешение от Европол, нали, и те проверяват дали реално става въпрос за разследване и тогава могат да дадат достъп. Но може да ползвате някакви други... И Redfall е достатъчно, достатъчно защитен за такова нещо. За да се противостои на някакви български бандити. Вече за противостои на службите, аз бих препоръчал да не се говори. По-добре да се пише, нали, така да сте седнали, че да няма наоколо прозорци, през които може да се гледа или такива. Много важен момент, който си пропуска, нали, това често от и изиграва лоши шеги най-вече на държавната администрация, документ циркулират с невидими данни вътре, така наречената метадата. И прочистването на тези данни преди публикация е задължително, ако не искате да дадете индикация откъде ви е източникът. Примерно час, дата на създаване, автор на документа, такива неща може да са записани в служебната информация на Word файл или на PDF файл. Елементарен съвет, вместо да публикувате документ, който сте получили, публикувайте, направете с някакво скриншота. Нали, тези скриншотове от екрана издават, че вие сте го направили и толкова. Нали, и тях може да ги прочистите, ако искате, от метаданни, но вече нямате, нали, достъп до изходния документ. А ако трябва да се публикува изходния документ, има един чудесен инструмент, който се казва EXIF Tool. Много лесен за употреба, въпреки че в терминал, нали, се пуска, но има и версия, която мисля, че има за Windows версия, нали, просто се хвърлят файловете върху една иконка и то ги прочиства от всичко и създава бекъп на оригиналния файл. И по този начин, нали, имате и доказателство, че файлът съдържа, нали, еди какво си, еди кога си е направен или от еди кого си е публикуван. Имате и изчистената версия, която отива за публикация. И приближаваме към края, да остане малко време за въпроси. Както ще завърша с един друг цитат на Сноуден, че е добре да се ползват законите на натурата, на природата, извинявам се, вместо законите на нациите, когато става дума да защитим нашите универсални права, в нашия случай става въпрос и за работата ни и за хората, които можем да изложим на опасност. Благодаря и за въпросите на мейл. Не ползвам почти Twitter, но в мейл или в Facebook, ако не можете да ме откриете лесно, винаги ще отговоря на по-техничен въпрос. Наско, колко минути остава преди да... Ами 10 минути. Значи 10 минути. В 3 часа точно трябва да... Очаквам въпроси. Аз може ли един въпрос да започна? Да, разбира се. Как може да има ли някакъв начин да разберем, че почта ни е... подслушвана, не, как се казва всъщност за почта? Ами обикновено... Някакви признаци такива, които да усетиме. Обикновено това е нали, много грижливо прикривано и не ми е известно за, не така, за лесен признак, че някой ви чете почтата. Тоест това става, това е пасивно наблюдение. Ако някой... нали, ви откраднал данните с примерно от търговска цел, ви е разбил почта, ще го разберете, като почнат хората да получават рекламни съобщения от ваше име. Но когато някоя служба или
престъпна групировка го направи, те няма да разпращат съобщения, ще ползват информацията за тях си. И нямам, не знам, може би има, но има някаква техника, но на мен не ми е известна. Ами, всички, мисля, че всички пощенски сървъри предлагат достатъчно добри инструменти с двуфакторна идентификация, да въведете код, нали, с който ви се изпраща с SMS на телефон, когато влизате в пощата. Има протон мейл, нали, това са такива по-експериментални услуги, които твърдят, че са защитени, че са криптират информацията, но ако не са, ако няма пълен одит и кодът не е open source, как да разберем дали наистина са такива? Тоест, все още не е навлязло масово, нали, тази културата, нали, да хората да си публикуват, нали, да уверяват, че предлагат сигурна услуга, като публикуват изходния код и всеки може да погледне вътре и да види дали наистина това нещо работи както го рекламират. Но ако ползвате Gmail, нали, или Yahoo, или някои от големите мейл провайдери, със сигурност сте прозрачен за американските служби и може би така доста защитен спрямо българските. Ако ползвате АБВ, там ДАНС си чете както си иска. Естествено, всеки провайдер в България, който зависи от българското законодателство, е достъпен за... И не само, за съжаление, за службите, ами и за други вредители. Опцията POP3 протокол, която, ако се налъжа... Да, това POP3 протокола, той работи през, също и през криптирана връзка, така че трябва да се настрои, да не е настрои 10-ти порт, ами да минава през порт, който поддържа SSL криптиране. Тогава, поне от вас до сървъра, данните няма да се четат, но ако почта ви е в ABV, не искам да им правя лоша реклама, просто не, те са под българска юрисдикция, нали, и това искам да кажа. Иначе е чудесен продукт. Господин Чобанов, мислите ли, че органите за превантивност реагират своевременно, когато има публикации за извършени престъпления? И още един въпрос. Мислите ли, че е желателно и необходимо създаването на Европейска федерална или генерална прокуратура? Ами, отговорът не и да. Тоест, не реагират от прокуратурата на публикации, и не само на публикации, ами и на сигнали за престъпна дейност, когато става въпрос за хора, които имат политически чадър и протекции. Това сме го наблюдавали много пъти. Примерно, ето един така по-невинен случай, преди 3 години, когато гръмна Дюни Гейт, се оказа, че Емо Фаса, както е добре известен, Емил Димитров, заграбил държавна гора до хотела си и си построил басейн. Както ромите в Гърмен, настанили се и си построили нещо, хората. Прокуратурата въобще не реагира, нали, да върне държавната собственост. Подадохме сигнал до прокуратурата, те го размотаваха по 3 инстанции, защото бил депутат, пък, нали, после не бил депутат, го върнаха в Несебър, нали, и накрая го прекратиха, защото се оказа, че има дупка в закона и ако заграбиш гора, няма никаква санкция. Ако заграбиш земеделска земя, има, но ако е гора, няма. Може да отидем и да заграбим, нали, нещо и да построим землянка и никой не може да... Няма предвидено закона да санкционира. За Европейската прокуратура трябва да имате данни, че със сигурност става въпрос за
някаква връзка с европейски фондове. Тоест, дали хората, които нали, подозират престъпления, работят с европейските програми, усвояват някакви фондове, или става въпрос за пране на пари, нали, вече от трети лица, на пари, които са придобити неправомерно от европейски фондове. Примерно Марио Николов, който знаете, че още не е осъден, го осъдиха, защото влезе ОЛАФ. В смисъл, тръгнаха да го разследват, защото ОЛАФ настоя да това да стане. Това ще прави Европейската прокуратура с тази разлика, че тя няма да настоява, ами директно ще разследва. Нали? Но за да се сезира, тя трябва да има достъп до някаква връзка с европейски средства. Ощетяване на европейския данъкоплатец. И още не сме видяли как ще работи тя.